Първи път, като правих секс, беше в туалетните в Мол София. Какво да й пише? И примерно и пиша... Искаш ли хуя въпросителен? Не, може би е циганка, ама не бях сигурен, примерно. Че всяко едно момиче, което е спало с мене, свършвало. Ти ли си Кристофър с якия хуй, където дъни по часовник, примерно? Първи път, като правих секс, беше в туалетните в Мол София. Защото реално живеех в апартамент, в който сме аз, брат ми, майка ми, баща ми. И нямаш абсолютно никакъв така лично пространство, защото спиш в стая с брат ти и най-вероятно по някакъв път си с майка ти, като се скарал с баща ти. Абе, много хора са на едно място, няма как там. Беше зимата, не може в парка, примерно. Дадоха ми идея някои мои приятели, да отиди в парка, там е добре, ама то е зимата, няма как, много е студено. И затова решихме в туалетната в Мол София. Аз просто казах на един приятел, брат, още не съм правил секс, той каза, ти си още малък, нали, на 14 години, ти първо ще правиш 15, нормално е. И аз викам, да, мамо, ми се прави секс, и той вика, добре, ако искаш, може едно момиче, което познавам много е лесно, само трябва да й пишеш нещо и тя е навита. Какво да й пише? И филно й пиша... Искаш ли хуя въпросителен? Не, секс въпросителен сеш. Аз мисля, че като тия прати СМС, примерно, както е решетка 123, ти взе за колко ти е сметката. И примерно аз си представям, че като напиша секс, тя ще ми напише да. След това аз ще напиша къде и тя ще напише добре. И аз ще напиша час и тя ще напише добре и всичко става. И примерно тя ми пише, аз вече не съм такова момиче, чао. И аз пиша, добре, ако размислиш, пиши. 5 минути по-късно, брат. Размислих. Многоточи. И с много гадни правописни грешки на шлокавица. Много гадни правописни грешки. Аз примерно имах съмнение, че може би е циганка, ама не бях сигурен, примерно. Провери ли венците? Не, на едно момиче, защото тя имаше много такива притеснения, нали? Как ще правим без, ако свършиш в мен, нали? Така, аз викам човек. Аз съм толкова трениран, че по таймер. И тя вика, да бе, да. И знаеш какво направих? Не ви аларма. Колко минути искаш? И тя вика 40. Аз викам, виж са, идеята не е да се разпукаме и да забравя за времето. Дай ми реално време. Искаш и 15-20 минути, искаш и 20 минути, искаш и 21, да виж, съм точен. И тя вика, айде. Реално имаше моменти, в които поглеждах и към таймера да вия, нали, горе-долу докъде си стигнал. Да синхронизираш времето. Примерно на минута, като вече почнаха 59, 58, 57. Аз съм тъга вече, надъхал съм се, представям си най-якото чувство на света с най-якото момиче на света, примерно и съм 3, 2, 1, излизам, так. Свършващия момент и примерно тя е в шок, разбираш. Имаше някакъв слух, за мен се носеше, че всяко едно момиче, което е спало с мене, свършвало примерно, или явно някой това го е разнесъл, разбираш. Аз лично не мога да бъда убеден и не съм сигурен, че всяко едно момиче, с което съм спал, е свършвало, разбираш. Не мога да бъда сигурен, защото имал съм много момичета, с които съм спал само за по една вечер. Да. Обаче имало много момичета, с които, примерно, ако съм бил за повече от 2, 3, 5, 6, 7 пъти, примерно да речем, но не сме били гаджета, винаги аз съм такъв, че много обичам, когато момичето свърши, разбираш. Даже на мен има моменти, в които ми доставя повече удоволствие, като тя свърши, отколкото като аз свърша. Мацката намирайте, добавяйте, пише ти ли си Кристофър с якия хуй, където дъни по часовник, примерно, не измислям си. Не е точно така, сега ще ти кажа как истинска история. Отиваме едно лято на Дърти градина и срещаме едно момиче, което не съм виждал никога, обаче тя ме спира така. Кристофър? И аз викам, да. Не ме помниш, нали? И аз викам, как не те помня, много ясно. Вътрешно в главата ми е. Коя беше да? Брат? И тя й вика, какво ще правиш сега? Тя й кара да ходим у вас да правим секс. Ма така, директно. Разбрах, че всяко едно момиче, което спи с теб на 100% свършва, искам да го проверя дали е истина. Отивам, брат, на терасата, на леглото. Тя свърши 2-3 пъти, викам, леле, yes. А тя прямо вика, аз не съм свършвал никога до сега. Да видим какъв майстор си, аз сега тя свърши и викам, леле, аз съм най-добрия брат, разбираш. И се връща с някакво русо момиче. Ама много хубаво русо момиче. Брутално русо момиче. Разбираш, на мен очите ми направо падат по нея. И аз само я виждам и не мога повярвам и тя ми вика, това е момчето. И тя само гледам и вика, леле, той е пояк даже от снимките в Инстаграм. И аз само се викам, че някой ще ми обясни за какво стана въпрос. И тя ми вика, ами с нея решихме да ти предложим да правим тройка, ако искаш. Викам, според вас да ви приличам на хомосексуален, за да не искам да правя тройка с вас. Много ясно, айде! Просто искам момиче, с което като й кажа, слез пред блока да слезе с пижамата за 5 минути само да се видим, разбираш. Или примерно ако й кажа, айде да се видиме и тя реши, че иска да спреме по средата на пътя ни за някой ресторант, примерно каже, какво ще ходим в този ресторант, да дадем по един дюнер от фантазия, хубаво е времето навън, е седна на тази пейка. Мисъл, народно момиче. Да. Не народно момиче от към това да е селенка и да яде кебабчета с крака, примерно. И да се оригва и примерно да люпи семки и да има една шепа да хванеш тук за подмишницата това месото, нали? Говориме за хубаво, готино, печено момиче, с което да си вайвате